Добро утро отново. Ще бъде ли наказан младият шофьор, който уби две жени на тротуар в Карнобат на задушница? Съдът в Бургас вчера остави за постоянно в арест 18-годишният Алекс Димов, който има книжка от броени дни. Обвинението към него е за шофиране с несъобразена скорост и причиняване на смърт по непредпазливост. Какво наказание ще иска прокуратурата и какво твърди неговата защита? Доколкото разбираме, адвоката му е казал, че дупка на улицата е причина за инцидента. Ние сега ще чуем и двете страни. Надявам се да се отиде при Цеца Алексова в прякото включване при нея. Тя следи темата. Добро утро, Цеца. Добро утро. Не само, че адвоката и прокуратурата са тук до мен. До мен е и близък на 18-годишния Алекс Димов, негов роднин Ахмед Ахмед. Вие сте бил, господин Ахмед, първия, който се е озовал на мястото на инцидента. Алекс, на вас се обадил. Какво ви каза? Какви бяха първите негови думи? Той, понеже беше в шок в момента, когато аз отидах, и едната баба лежеше в земята, а другата вече беше и закараха в болница. И ние, нали, се помолехме, че втората баба да е, нали, жива, да е здрава, да е поне тя, понеже това. И беше много оплашен Алекс. Съжалява за това, което е било направил, и на всеки един може да се получи това, което и на него се е какво получило. Какво ви каза като причина? Еми, съжалява това много, че е станало това нещо, което го е направил. Той е взел само преди 19 дни шофьорска книжка. Ходеше ли на лекции? Ходеше ли на кормуване? Да, ходеше. Най-нормално се взема книжката и тяхните родители са вземали кола за мен заради това, че нали се скара книжка Алекс. Вие като по-зрял не трябваше ли да сте поне първите дни до него, да му помагате, да го съветвате в колата? Може би сега изпитвате някакво огризение, че сте го оставили сам? Да, правилно е това, което казвате. Обаче, нали, всеки си има работа и всеки бяга за работа си, за той, че не повярвах, че, нали, това ще стане. Смисъл такъв. Той не е излязъл от Карнобат навънка, нали, на големи движения. Все пак Карнобат, нали, е все по-спокойно. И за това, че съжаляваме ние всички. Разбирам. Адвокатът Красимир Кацарски, вие сте защитник на 18-годишното момче. Какво ви обясни адвокат Кацарски? С каква скорост се е движил? Какво се е случило в мигове, може би, преди това да се случи? Движил се със скорост, може би, малко над 50 км в час. Вследствие на неравност на пътя, колата се удря в асфалта, подскача малко нагоре и той губи управление. Колата тръгва леко в дясно, той върти волана в ляво и изгубва управление на автомобила и се блъска в стената, която е от лявата страна на пътя, а и за зла участ точно на това място са били тези две жени. Не е ли имал възможност да натисне спирачки? Принципно считам, че е имал възможност, но просто заради този опит, който е имал като шофьор, а то е само 18-19 дни, вследствие на този удар той се е шашнал и не е реагирал адекватно. Така или иначе, вие казахте 18-19 дни. Той какво ви обясни? На какъв принцип е взел? Коя автошкола е карал курсове? Карал е курсове в Карнобат. Взел си е всички изпити, нормално си е взел. Тъй като той е от малцинствата, специално към него изискванията са били много по-голями, отколкото към хората, които са с български произход. И той това ми каза, че е учил много повече, отколкото другите хора са учили, и се е старал, каза, че ще се старае да бъде много по-внимателен на улицата, когато управлява. До нас е и прокурор Йовита Григорова. Добро утро, прокурор Григорова. Можем ли да кажем нещо повече като фактология, като данни, които имаме за този 18-годишен младеж, който по
лошо стечение, може би, на обстоятелствата, причини смъртта на две възрастни жени. За разлика от защитата на обвиняеми и неговите близки, прокуратурата разполага не с твърдения, а с конкретни доказателства. И те са, че само преди 4 дни, след управление на изключително мощен автомобил Мерцедес, обвиняемият е предприел движение в град Карнобат с несъобразена скорост и е допуснал смъртта по непредпазливост на две възрастни жени на 70 години, на 84 години. За това престъпление законодателят е предвидил наказание от 3 до 15 години лишаване от свобода и, разбира се, лишаване от право да се управлява моторно превозно средство. Кое е по-важното обаче? Важното е, че това е трагедия, която е настигнала не само тези две възрастни дами, но това е трагедия за няколко семейства. И опита да се унивини с малко стаж шофьорски или с сравнително младата възраст този водач е безкрайно неуспешен. И това е така, тъй като излизайки от тези автошколи, презумпцията е, че тези млади хора или изобщо завършилите автошколите вече имат достатъчно умения, за да предприемат като пълноценни шофьори и участници в движението съответното управление на моторните превозни средства. Това, че ви прекъсвам в момента, извинете, но вчера в заседанието стана ясно, че на предна тясна седалка е имало и малолетно дете. Това по някакъв начин би ли утежнило вината на Алекс? Тъй като към настоящия момент няма доказателства, че това дете, за което вие твърдите, е малолетно, е пострадало, това няма значение за конкретната правна квалификация. Правната квалификация се извежда от факта, че е настъпил съставомерен резултат смъртта на двете дами, които преди малко споменах. Но да, действително, факта е, че е имало малолетно лице, дали то е било без колан или с колан, тепърва доказателствата по делото ще го установяват това нещо и разследването, ще има, разбира се, една допълнителна характеристика за това какво се е случило в фаталния ден. И тук е мястото да се подчертае, че на лице едно изключително интензивно развитие, едно изключително бързо разследване по делото. Само за 4 дни са установени изключително много доказателства по делото, събрани по надлежния процесуален ред от дознателите в районно управление на МВР Карнобат. Извършени са много огледи, назначени са много експертизи, включително комплексна автотехническа експертиза. Благодаря. Както чухте, продължава работата по случая, по процеса, който предполагаме, че ще се гледа и съвсем скоро в Бургаския окръжен съд. А адвокатите на 18-годишния Алекс имат право да обжалват наложената му вчера мярка за неотклонение, постоянен арест.